И здравейте, маняци! Аз съм Тони Бега, както виждате. Днес ще играем Майнкрафт. Естествено, това е шести епизод. Да, шести. Преди малко се наспах и те първо става ден. О, ужас. Викам да... Прибирам се в къщата, прибирам се. Така. Както казах, това е шести епизод. Да, шести на Майнкрафт. И отиваме да строим крипер до къщата. Ела тук е. Едно в едно. Ела тук е. Бяга. Професионалист, бате. О, вилиджър. Май някъде натам има село. Елате тук е, зомбаровци. Ела тук е. Къде се? Виж ме, момче. Гледай го нашия, къде се завря под колибата. Еми хора, аз викам да продължаваме с колибата. Така. Да, хора, това представлява нашата колибка. Да. Не представлява това. Да, това ще бъде. Ще издигнем тук нещо като кула. Като фарче. То заприлича на фарто и нещо. То грамадно нещо. Да. Още ще го издигнем. Понеже имаме възможност. Имаме си блокчета. Толкова. Или още. Така. И това мисля, че ще е последното. Тук сега ще се прибия като куче. Ох, не оцелих водата. Да. Сега взимаме това. Ох, ужас е. Така. Ареде. Така. И така, тук ще има по малко оградки във всеки ъгъл. Така. Както казах вече. И тук сложихме. И мисля, че остана само... Да, само тук остана да сложим. Така. И нашата виличка е готова. Не, още не е готова. Какво още липсва? Той заприлича на мацаница. Каквото такова. Сетих се какво липсва. Така. Тези... Всъщност не ми се разкарва чак до къщата. Правим ето така. И 1, 2, 3. Сега. Хоп. Не бе, не тук е. Ей тук.
И супер. Така. Ето така. И тук вече ще е втория етаж. И тук ще... Чакайте да осветим малко. Така. Тук и тук. Така, осветихме. Да слизаме. Тук има място и за такова. Абе, да знам как да го кажа. Има място за пътечка. Та, дай тук влизате навътре и... Оу! Не, всъщност не е това трябва да се седи така. Да се ловим рибка. Чакайте да намаля малко този звук. Така. И готови сме, само трябва да осветя и тук един тук. Или пък един тук горе. Един тук горе. Не, долу. Така. И да не забравяме да сложим по едно прозорче. Не, още. И тук. Така. Подът трябва да направим, хора. Подът. Аз ще мога да го направя. Имам материали в мене. Така. Правим пода. И какво е... светлината. Чакайте малко да увеличим. Понеже преслушах клипа. 5 епизод. Преслушах 5 епизод и се оказа, че звукът на играта е много тих. И да. Между другото, извинете, ако съм се объркал в началото на епизода и съм казал, че това е 5, но всъщност това е 6 епизод. Това е 6 епизод на нашето оцеляване. Та, да, като за единствено оцеляване, мисля, че се развиваме доста добре. Да. Даже, тук, чакайте сега. Ето така. И тук ще сложим една стълбичка. Така. И ето тук. Така. Да. Готово. Това почна да става малко смешно. Карай сега да преместим този крафтинг тейбъл и да вземем едни честове и да си направим въдица. Трябва да убивам паяци. Вземаме тези. Кое още трябва? Нищо. Вземам храна да оставя там. Малко ябълки и едно легло там. Така. Всъщност изглежда, че това няма да е точно честрум. Ще ловим риба. Риба? Така. О, боже. Така. Ще оставим храната ето тук. Още малко. Така. Този крафтинг тейбъл, workbench, крафтинг тейбъл, както искате му кажете, ще го таковаме така. Правим си още един за малко симетрия. И печка, да спечем рибата. Ще ги сложа над крафтинг тейбъла. И да. Леглото. Леглото. За какво го оставих сега тук? Леглото ще го сложим ето тук.
И естествено не можем да спим. Да. И хора, това ще ни е първото спане за тази къща. Да. Като се наспим, ще взема онзи камък от другата къща. Или пък още сега. Ще взема камъка и ще направим печка. Така. Или аз май имам печки. Не, нямам печки. Взимам всичко това. И да бе, чакай бе, къде отида бе? Така. И гаскам вилата. На спринт. Не бе, долу бе, долу бе. Така. Ей ми хора, имаме се легалце. Сега ще направим и двете печки. Така. И вилата ни е готова, от която ще се ловим. Ах ти, беги, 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 беги. Ела тук е. Ела тук бе. What? Мислих у нас овца за кокошка. Ала момченце. Нищо не направи. Нищо не направи. Еми хора, мисля това да е от този епизод. Завършихме вилата. Обзаведохме я. И... Скелетонс. Алаху! Така. Да хора, това ще е за този епизод. Аз бях Тони БГ, ако ви е харесал, искате да гледате още, лайк, subscribe. Това беше от 6-ти епизод, обзаведохме си вилата и довършихме. Да, пак казвам, аз съм Тони БГ, лайк, subscribe, за да гледате още и чао, чао.